Виж, вероятно вече си гледал десетки видеа за печелене на пари онлайн и започваш да се чудиш дали това изобщо работи или е просто една голяма шега. Може би вече си хвърлил пари за някакъв курс или пък си опитал дропшипинг или афилиат маркетинг методите, в които се кълне твоят любим онлайн гуру и въпреки това все още си тук и скролваш в YouTube в 2 сутринта, търсейки метод, който реално работи. Истината е следната. По-голямата част от това, което са ти казвали за печеленето на пари онлайн е или устаряла информация, или твърде опростено, или чиста лъжа. Ето защо в това видео ще разбуля митовете и легендите около правенето на пари онлайн и ще ти покажа скучните, но ефективни методи, които наистина работят в момента, като човек, който се занимава и издържа с онлайн маркетинг от 9 години и е генерирал над 25 милиона долара в приходи за своите клиенти. Когато за първ път влязох в света на онлайн маркетинга, четях блога на Алекс Бекър и той говореше за SEO и афилиат маркетинг по това време. Ето защо опитах това първо и се провалих брутално. През следващите няколко години също така опитах дропшипинг, продажба на уебсайтове, както и куп други неща, в които също се провалих. Но после нещо кликна. Започнах да предлагам фитнес менторство и да продавам дигитални продукти в фитнес нишата и всъщност успях да напусна работата си и да се издържам от това напълно. По-късно се заех с продажба на рекламни услуги и също пожънах успех. И ето какво научих. Ако погледнеш популярните методи за печелене на пари онлайн, можеш да намериш истории за успех при всеки един. Всички са работили за някого в някакъв момент. Истинският въпрос е с кой метод ти можеш да постигнеш резултати. И това зависи от твоите умения, знания, интереси, както и колко пари имаш на разположение за инвестиция. Що се отнася до финансовата част, онлайн магазините за физически продукти и дори дропшипингът могат да бъдат доста скъпи за стартиране, защото трябва да закупиш стока или поне да инвестираш в платени реклами. Ето защо тук ще се фокусираме върху дигиталните продукти и услуги, тъй като можеш да започнеш да ги продаваш с ниски или дори с нулеви разходи. Нека започваме. Бизнесът е просто решаване на даден проблем за дадена група от хора срещу заплащане. Можеш да помагаш на хората да решават проблемите си по два основни начина. Можеш или да ги научиш как да го правят сами чрез дигитални продукти, или можеш да го правиш вместо тях посредством услуги. Някои примери за дигитални продукти включват видеокурсове, аудиопрограми, електронни книги и PDF файлове и тук също аз включвам онлайн менторството и платените общности. Някои примери за онлайн услуги включват създаване на съдържание за социални мрежи, за бизнеси, внедряване на изкуствен интелект за бизнеси, управление на платени реклами, веб разработка, SEO и други. Като странична забележка, нещо, което съм забелязал през годините е, че като начинаеш ще е по-лесно да стигнеш до момент, където можеш да се издържаш напълно, като продаваш услуги, отколкото дигитални продукти. Освен ако вече нямаш изградена аудитория. Първо, успешното продаване на услуги е сравнително по-лесно, понеже вършиш всичко вместо клиента и така му спестяваш време и усилия, вместо той да се мъчи да се учи как да го направи. И второ, за услугите има платформи като Upwork и Fiverr, където хората вече търсят някого да реши проблема им. С други думи, те са горещи лидове, които знаят какво искат. В сравнение с това, в социалните мрежи първо трябва да затоплиш потенциалните клиенти, като ги преведеш през нещо наречено пътешествието на купувача. Пътешествието на купувача е концепция, обозначаваща етапите, през които един потенциален клиент трябва да премине, за да стане купувач. Първо, не знае, че дори има проблем, но се бори с свързани болки, после осъзнава проблема, после проучва различни решения за него и избира едно и накрая избира конкретен доставчик на услугата. В платформи като Upwork и Fiverr хората вече са преминали през първите 3 етапа. Например, знаят, че се нуждаят от повече трафик към уебсайта си и вярват, че Facebook рекламите са начинът, затова искат да наемат експерт по Facebook реклами. И просто трябва да изберат човека или фирмата, която да им предоставя услугата. Това означава, че няма нужда да ги обучаваш относно това защо се нуждаят от трафик или коя рекламна платформа да изберат за купуване на трафик. Просто трябва да ги убедиш да изберат теб вместо някой друг, което изисква много по-малко умения и съкращава покупателния цикъл значително. Така че като финална бележка тук, ако искаш да изкарваш някакви пари бързо, влез в Upwork и продавай услуги на бизнеси. Така или иначе, ето какво следва да направиш. Първо, избери своята ниша. На кого искаш да помагаш и какъв проблем ще решаваш за тях. Второ, реши дали ще продаваш дигитален продукт или услуга.
След като направиш това, трябва да създадеш офертата си и да измислиш как ще я доставяш. Офертата ти е това, което даваш или правиш за клиентите си, за да разрешиш проблема им и при какви условия. Например, ако предлагаш създаване на Instagram съдържание за бизнеси, можеш да предложиш да измисляш идеи, да пишеш сценарии, да обработваш и публикуваш 15 Instagram Reel видеа месечно за тях, за да им помогнеш да разраснат аудиторията си. Ако предлагаш дигитален продукт, например курс как да изкараш коремни плочки, тогава офертата ти може да бъде: изкарай плочки за 90 дни или ти връщаме парите. И клиентите може да получат серия инструктажни видеа и общност на въпроси и отговори. За да създадеш материалите за дигиталния си продукт, всичко, което трябва да направиш, е да дефинираш настоящата ситуация на целевия си пазар и желаната им ситуация и след това да разбиеш стъпките, през които трябва да преминат, за да се придвижат от настоящата към желаната ситуация. После всяка стъпка става видео. Можеш да запишеш видеята с камера, скриншер запис или дори с телефона си, затова не мисли твърде много по тази част, просто действай. След това, като начинаеш, най-лесният вариант е да качиш видеята в платформа като School или Wob и да ги продаваш там. Другият вариант е да си създадеш сайт на System.io, ClickFunnels или WordPress. Този вариант е по-сложен, но ти дава повече функционалност. След като офертата ти е готова, време е да решиш как да привличаш трафик към нея. В момента най-добрата опция за начинаещи е създаването на органично съдържание в социалните медии като YouTube, Instagram, LinkedIn и TikTok. Избери тази, която най-много ти харесва и която твоят целеви пазар също използва, сложи линк към офертата си в описанията си и започни да създаваш стойностно съдържание. Това, което скоро ще откриеш, е, че в началото съдържанието ти няма да е особено качествено, затова няма да генерираш особено много гледания и квалифициран трафик. За да започнеш да виждаш резултати, проучи и тествай това, което най-успешните ти конкуренти правят по отношение на теми, заглавия, тъмнейли и кукички и след това се фокусирай да правиш всяка своя публикация с 1% по-добра от предната. Оттам нататък трябва да преглътнеш една сурова истина. Ще ти отнеме 10 пъти повече работа и 10 пъти повече време, отколкото очакваш, за да станеш достатъчно добър да виждаш резултати. Затова ти съветвам да се фокусираш върху една платформа, ако това е нещо, което правиш на непълно работно време, или максимум 2, ако е на пълно работно време, и евентуално да репостваш на останалите платформи. Това ти дава шанс да задобрееш достатъчно в избраната платформа. Ако се опиташ да създаваш уникално native съдържание на няколко платформи от самото начало, ще разпръснеш усилията си твърде много и вероятно ще получиш бърнаут и ще се откажеш. Така че, за да обобщим, избери ниша, избери дали ще продаваш дигитални продукти или услуги. Ако продаваш B2B услуги, най-бързият път към изкарване на някакви пари е Upwork. Извън това, създай офертата си, избери социална платформа, която ти харесва и където твоите хора прекарват време и започни да създаваш съдържание, за да привличаш трафик към офертата си. След това, бъди постоянен и продължавай да подобряваш офертата и съдържанието си, докато не постигнеш нивото на успех, което желаеш.